Мартин Кръстев се казвам от фирма Nix 2002. Станало е това, че правихме плочките в така наречения зимен период при лоши атмосферни условия и заради празниците по-рано махнахме загражденията. Съответно материалът не е успял да направи неговата въпросната якост да придобие и съответно вече след това тежките зимни условия са разяли това, което е отдолу, с което е залепен самия материал. Фирмата е насреща, очакваше времето да се подобри в разбирателство с община Русе. Ние отутре предприемаме отбиване на движението в едно платно и разваляне на компрометираната част, която ще бъде възстановена в рамките на една седмица и от двете страни, така че гражданите да могат безопасно да преминават през кръстовището и съответно автомобилите също. След възстановяването от наша страна ще е необходимо 3 до 5 дни да може да добие необходимата якост основата, която ще е под паветата, за да се надяваме, че занапред няма да има повече такива проблеми. Стана модерно се оправдават с зимната обстановка. Кой плаща цената на вашата некадърност тогава? На нашата некадърност не си плащаме. Получихте ли парите? Цената? Получихме парите, да. Платихме изпълненото до момента и подписахме протокол образец 15, но строежа беше изтеглен от дирекцията за строителен контрол поради появата на дефекти. И ние все още дължим средства на изпълнителя, които можем да изплатим след въвеждането на строежа в експлоатация или след когато той си отстрани дефектите. Така че от наша страна сме спрели за сега плащането, последното сме задържали и ще се разплати, когато вече всичко стане готово и се проведе държавната приемателна комисия.